Така. Батерии. Това батерията ли? Важно ми с батерия. Колко батерии са? Една? Една. 8 часа. 6-8 часа работа. Екси ми автори с ергасия. Си не хомена. Техикса до батерията, срещу батерията. Кой зва Техикс? Трансмитър, предавател. Mm-hmm. Той се слага срещу батерията. Окей. Сега, Ерхикс. Ерхикс е приемник, така ли? Ерхикс е приемник. USB кабел за връзка с компютър. И така се прекарва за лесна работа. Спрезвичко ми. Okay. Така, сега ще сложим антените. Какви са антените? Антените са 300 МГц. Допотете си керея с тракоса МГц. Чакай да къде го бодва. Са специални болтове. Бронзо. Бронзови болтове. Стяга са, но не много. Стяга са с малка отвярка. Нали, някой да не вземе някаква тъщотка да стяга. Да, ще го мия на параболи. Времето е идеално, не пече слънце, монитора ще вижда. Перфектно, да. Само да задържи още малко така. Така, това е сгубено. Бомбедигиято георадар и не е ти му георгасия. Ето такива неща се слагат, просто за да не са мократ антените от кондензът в тривата. Просто те втикай ги ти скереш. Я да ми врахунем места хората. Сега вече ще станем известни по целия свят. До сега нямаше, ама това вече. Няма цяло. Няма лошо. Трябваше да дръпнем таратайките, да няма таратайки. Ама няма.
мазето. Сега сгубяването. Батерия има. Сега ставим рефлектори. Важен момент. Рефлектора за кое? Рефлектора. Това е за работа в гори. После ще влезем в тръмите. Нали? Това е много ценно вече, когато влезеш в гора. Ясно. Короните на дърветата вече не ти дават фалшиви сигнали. Авто е я на мидини псевтика симата под дедра. Това е. Сеткам. Пълна батерия. Чакай да вземем компа.